Икономическата криза и последвалото бавно икономическо възстановяване доведе до значително увеличаване на младежката безработица в страната. В края на месец декември миналата година Министерският съвет одобри национален план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта за 2014 и от самото начало на годината започна неговото изпълнение. Чуйте повече от директора на дирекция Бюро по труда Русе Баки Солак. Относно намаляването на процента на младежката безработица, това е политиката на Министерството на труда и социалната политика тази година. Специално внимание ще бъде отделено на младежите до 29 години, предприемат се редица мерки, като акцентът ще бъде върху младежите до 25 години, имайки предвид, че именно в тази възрастова група се наблюдава увеличаване нивото на безработица, може би във връзка с недостатъчната квалификация на младежите, завършващи средно образование предимно. По националния план за изпълнение на Европейската гаранция за младежта ще се работи с младежи, като според техните потребности те ще бъдат включвани в информиране, консултиране, насочване към свободни работни места, включване в обучения и субсидирана заетост, стажуване и чиракуване. За младежите, регистрирани в бюрата по труда, предложение ще бъде отправено до края на четвъртият месец от регистрацията им. Младежите, които не работят и не учат и не са регистрирани в бюрата по труда, ще бъдат информирани в срок до 1 месец след получаване на индивидуалните им данни и адрес за кореспонденция в институцията или организацията, която ще осъществява тяхното активиране относно възможните услуги, които могат да ползват след регистрация в бюрата по труда. Директорът на дирекция Бюро по труда Русе конкретизира мерките, които се предвиждат. Какво се предвижда конкретно? Има една голяма група, основно, която не може да намерява. Това са младежите без квалификация. Голяма част от тях са напуснали средното образование. Някои от тях са недостатъчно грамотни. За част от младежите е предвидено да се провеждат обучение с последваща заетост. За други довършване на тяхната професионална квалификация или усъвършенстване на тяхната професионална квалификация. Тази програма се осъществява съвместно с Министерството на образованието и науката, другите министерства, които имат отношение по работата с младежите, включително и общините за тяхното издирване, привличане и предоставяне на услуги, разбира се, услугите, които предоставя Бюрото по труда. Схемите, насочени към младежите, са финансирани със средства от Европейския социален фонд, включително средства по гаранцията за младежта, съгласно инициативата за младежка заетост. А в какъв период от време ще започне тяхното реализиране, чуйте от Баки Солак. По-активно в тази връзка ще почне да се работи, тази политика ще дава резултати, когато тръгнат новите европейски проекти и програми. Очаква се това да стане някъде към юли, август. А иначе ние ще продължим да даваме предимство на младежите, като така както се изразяват и от Министерството на социалната политика, младежите до 25 години трябва да се превърнат в клиент номер 1 на бюрата по труда. Те ще бъдат обслужвани с приоритет. До 2020 година дейностите ще се финансират от държавния бюджет и с европейски средства, съгласно националните планове за действие по заетостта за съответната година за 5 от регионите на страната.